Днес ще направя това, което искам. Яко е да вярваш чудеса. Признавам само сега. Миналото е далеч от мен, а смелите моменти съм фен. Избирай хубавата, никога змията. Рециклирай бившата си и спаси земята. Разни хора, разни екстремни изпълнения. Пак гледаме психични отклонения. Вече съм на зърнена диета, лягам с която зърна. Гледаме мръсно, аз ще и го върна. Любовта все още е на мода. Но имам чувство, че нямам чувства, правя какво мога. Признавам си, не съм перфектен. Ще бъда директен, имам своите добри страни. Например лявата. Пак здрава е забавата. Важно е да свършим усмихнати. Нека!